Здравейте, приятели! Имахме малък технически проблем, не поиска да тръгне директно, не директно, а към двете платформи, към Facebook и към YouTube днешния стрим. Често се случва, работя върху това да отстраня този проблем. Изключително ми е досадно, че ви карам и вас да чакате, но уви понякога така се случва. Днешният епизод на Контракоментар, в днешния епизод, мой гост, мой събеседник е историкът доцент Стефан Дечев. С него ще си говорим за това, има ли промяна в отношенията между България, тези така наречени билатерални взаимоотношения между България, двустранни взаимоотношения, да използваме българската думичка, между Република България и Република Северна Македония, в смисъл на това, че вече минахме през кабинета Борисов, който по-скоро не се справи със своята амбициозна задача да стане лидер, България да се утвърди като лидер в региона на Западните Балкани по отношение на разширителния процес на Европейския съюз. След това минахме през няколко служебни правителства, съответно неуспешните опити да бъде съставено редовно правителство и сега сме в третия, четвъртия или петия, вече ми изпуснах връзката и бройката, опит този горещ международен политически картоф, двустранен политически картоф, а именно отношенията между България и Македония, да бъдат поставени на нова плоскост, в ново качество да се подходи, в нова светлина да бъдат осветени и да се надяваме, че един ден в близкото и обозримо бъдеще съществените спорове ще бъдат решени в полза и на двете държави. И тук се сещам за нещо, което ми направи впечатление от днешния информационен обмен. Ще ви цитирам заглавието на вестник, по-скоро вестник на сайта Татковина, македонско издание, в който намираме статията, цитирам заглавието, Даниел Рорер, български национален интерес е Република Македония да влезе в ЕУ. И по-надолу се цитират думите на господин Лорер, който е министър на иновациите, или какъв точно беше той, министър на иновациите, на иновационните технологии или нещо подобно. Още имам затруднения с това да науча новите министерства и новите длъжностни характеристики на съответните министри на тези нови министерства. Цитатът, който вестник Татковина предлага, е следният. Соеден, продължен и позитивен диалог с македонската страна ки бидат постигнати условите не само историски, туку и економски, академски, како и културни за връзките между двете държави. Това трябва да се случи, за да се почувства секоя от двете страни далеко по-сигурна во той диалог. Нагласи Лорер, каза господин Лорер. Няма нужда да го превеждам. Акцентът му е върху това, че трябва да има продължаващ позитивен диалог, по време на който в рамките на който диалог да бъдат решени не само историческите, икономическите, академичните, културните и други спорове между двете държави, защото по този начин, с цел по този начин, двете държави да се чувстват по-сигурни и по-уверени в този диалог. Едно хубаво, клиширано изказване на господин министър Лорер, но за мен продължава да е спорен и неясен казус. Каква точно функция изпълнява госпожа външната министърка, госпожа Генчовска, да ни бъркам името. Няколко пъти в предишни епизоди, без да искам, неволно допуска грешка, споменавайки я, Генчовска. Предвид на това, че, например, научаваме, че предстои визита на българския министър-председател, господин Кирил Петков. Между другото, сега научавам, че госпожа Генчовска е болна от коронавирус, от COVID и е в Военно-медицинска академия, в ВМА. Сега го научавам. Няма отношение казаното към нейната болест, нейното боледуване. Със сигурност ти пожелавам бързо и така качествено, пълноценно възстановяване, без усложнения и така нататък, за да може най-сетне да влезе ефективно в своите задължения на външен министър на България. Но преди тя да се разболее, още веднъж пожелавам и бързо и пълно възстановяване и оздравяване, ние научихме, че предстои визита на господин премиера, господин Кирил Петков в Република Северна Македония. Как го научихме? Лично аз го научих отново от македонските медии, които съобщиха за посещението на госпожа Весела Чернева в Скопие. Явно, сондаж, такава изпреварваща група, има
когато се организира, примерно, рок-концерт на някоя известна банда, винаги има една такава advanced група от екипа на бандата, отиват там, проучват, избират мястото, стадиона, зала, каквото и да било, проучват възможностите за настаняване на уважаваните известни легенди от съответната банда в рок-музиката. Изчистват всички детайли за настаняването им, какви минерални води обичат музикантите, какви цветя да има в стаите и други детайли, за които по-скоро добрият тон желанието ми за бон тон в контракоментар ще ме накара да премълча. След което идва самата група. Такава е била функцията очевидно на госпожа Чернева. Но тук има един съществен, много значим и важен въпрос. Не е ли по-разумно, и примери могат да бъдат дадени за това от историята на отношенията между двете държави, не само на правителствено ниво, но и на ниво други държавни институции. Въпросът по-скоро, който възниква, е дали не е по-добре, дали нямаше да е стратегически верният ход господин Петков да покани своя колега, своят контрпарт, да го покани в България, тъй като в крайна сметка България е в по-силната позиция в момента. Македония иска да започне преговори с Европейския съюз. България има своите условия, част от които би ги определил като значителни, съществени по-скоро и резонни. И в този смисъл ми се струва, че вместо господин Петков да ходи на килимчето на премиера на Македония, по-разумно щеше да бъде той да го покани в България, като израз на добра воля от страна на Македония да участва и да допринесе за решаването на споровете. И сега, разбира се, стигаме отново до функцията на госпожа Генчовска, на която желая искрено и от все сърце бързо, скорошно и пълноценно възстановяване от коронавирус, от болестта COVID-19. Това е рамката, струва ми се, фактологическата рамка, в която може да започне разговора с днешния ми събеседник, историка доцент Стефан Дечев. Буквално след 30 на секунди ще се присъедини към разговора. Моля ви да изчакате да установим връзката с него и веднага след това в рамките на няколко секунди от тук нататък ще започнем разговора с него. Искам да се уверя, че имаме връзка и че се чуваме. Здравей! Чуваме се, нали? Чуваш ме, нали? Така. Чуваш ли ме? Добре, изчакай само да те добавя към разговора и да започнем с теб по същество. Така, приятели, ето го и господин Дечев, доцент Дечев. Здравей, добър вечер. Здравей, добър вечер на цялата аудитория на Контракоментар. Честита нова година! Честита и на теб и благодаря ти за това, че в съботната вечер, почивен ден или полупочивен ден, ако броим стандартите на Центъра за градска мобилност, полупочивен ден е днес. Той е като котката на Шродингер, само че синята зона е нещо такова. Нали? Хем е почивен ден, хем обаче си плащаш пълноценно, ако трябва да паркираш някъде в центъра. Извън шегите, аз докато преди да установя връзката с теб, коментирах два факта. Единият е, че госпожа Чернева отива и оговаря визита на нашия премиер в Република Северна Македония. И другият е едно интервю, което или цитат в изданието Татковина, македонското издание Татковина, в което цитират думи на господин Лорер, министъра на иновативните технологии. Мисля, че това беше неговата длъжност и неговото министерство, в което той акцентира върху нуждата от един сериозен диалог, в който да бъдат решени всички исторически, културни, академични и прочие спорове. И тук аз попитах себе си и аудиторията, и може би с това да започнем нашия разговор, дали не е по-разумно нашият премиер, независимо дали Външно министерство или негов съветник се заема с уреждането на визитата, вместо той да ходи в Македония, да покани премиера на Република Северна Македония в България, тъй като сякаш България е в една идея по-силна позиция, предвид на това, че ние сме член на Европейския съюз, а македонците тепърва ще започват преговори. Какъв е твой отговор на този въпрос? Аз, разбира се, имам мнение по този въпрос, но няма да взема отношение поради една единствена причина. Нека да оставим правителството само да подрежда своите политически ходове, още повече, че се намира в самото начало на своето управление. И на второ место не ми се иска да се включвам в този хор на
всякакви представители на бившата държавна сигурност, които от 10 на дни, а може би и повече, по всички медии имат запазени места, дърпат ушите на премиера Кирил Петков, отправят предупреждения, съветват го по един, бих казал, недобронамерен начин и за това не бих желал да коментирам тези първи ходове на правителството. Доколкото знам, само седмица след това предстои посещение и на македонския премиер в София. Да. Тоест първата среща ще бъде по-скоро единствено опознавателна и от нея предполагам, че няма да се родят някакви други новини, освен тая, че ще започне създаване. Че ще има втора среща. И всъщност същината на това, което ще се случва между София и Скопие, може би ще бъде свързана именно с посещението на, надяваме се, избрания вече, тъй като сега в момента премиера е само номиниран. Имам предвид премиера на Република Северна Македония е само номиниран. Формално премиер продължава да бъде Зоран Заев. И той да дойде в София и действително да започне някакъв нов етап в развитието на българо-македонските отношения. Добре, аз мисля, че няма да бъде така максимално прецизно, да го кажем така, да започнем разговора без да отделим няколко минути на един интересен казус, който възникна в момента. Аз си направих труда днес да изгледам почти целият филм Една вяра, не един народ, а как точно се казваше, само да погледна да не сбъркам името. Единна вяра, единен език. Една вяра, един език, руски, според мен, силно пропаганден филм, в който България сякаш не се споменава, освен в коментарите на един-двама свещеници руски, в контекста на спорни исторически моменти, тежки исторически моменти от времето на Втората световна война. И така много мистично и много митично славянската писменост от Охрид прелита до един манастир в Русия. Това на мен лично ми напомня ми как руското посолство в Скопие и руското посолство в София играят една много специфична игра. Моля ти се, коментирай първо това. Ролята на Русия в днешния спор, включително и в контекста на този филм, който е, доколкото разбираме, нов сега, наскоро излезе този филм, в който ролята на България, ролята на Кирил Методий се, меко казано, изкривява, да не кажа неглижира. Сега по принцип това е един филм, в който виждаме, така да се каже, илюстрирана цялата великоруска имперска идеология. Това е вън от всякакво съмнение и този филм в немалка степен също така отразява и сегашната атмосфера и сегашните външнополитически амбиции на Путинова Русия. Аз бих обърнал внимание на това, че той съдържа послание за единение на православното славянство, но единение на православното славянство под водачеството на православна и славянска Русия. Всъщност в този филм ние нямаме нещо, което да кажем, че едва ли не се явява ново, тъй като в много голяма степен това е една добре позната великоруска имперска идеология, която винаги се е стремяла, разбира се, да омаловажи ролята и значението на средновековна България в славянския и православния свят. И в този смисъл повечето от великоруските позиции, които се защитават там, са добре известни на специалистите и историци. Тях ги имаше дори още в съветско време. Само че промените след 1991 година и особено след идването на власт на Путин и отиването към един реакционен, крайно консервативен, ретрограден, обскурантистки завой, създават една по-добра хранителна среда за доразвиването на тази идеология. Аз лично също изгледах филма и бих могъл така да систематизирам в няколко посоки това, което забелязах. Значи, на първо място това е една великоруска идеология, както казах. Сега там
на специалистите е добре известна тази теза на руската славистика за наличието на букви или азбука сред източните славяни, още преди създаването на глаголицата от Кирил и Методий. Самото дело на Кирил и Методий беше представено като дело насочено срещу първия и втория Рим и едва ли не те са предтечите на политиката за Москва като трети Рим. В същото време, ако си забелязал, говори се за разкола, разединението в православния свят, като за това действително в един великоруски стил бяха обвинени Константинополския патриарх и Украинската църква. Освен това, беше изразено публично съжаление, че няма единна славянска азбука. Предполага се, може би, като такава да бъде възприета руската, за да станат славянските азбуки еднакви. И също така през изказванията на сръбски свещеници се подчерта как всички православни църкви трябва да бъдат заедно и под така егидата на Руската православна църква. И също така много силно беше пропагандирано руско-сръбското приятелство, т.е. Сърбия и сърбите бяха дадени като пример за останалите православни народи, какво трябва да бъде тяхното отношение към Русия. Също така, веднага говорейки за тази великоруска идеология, отразена във филма, бих обърнал внимание и така на прокарваната още от начало, когато ставаше дума за пристигналите пратеници от Рим при княз Владимир, как всъщност той е изгонил пратениците от Рим и как ако Русия е гонила всичко това, което идва от Запад, нямало е да изпадне в сегашната ситуация. Така че много силна антизападническа и антиевропейска идеология също лъхаше от този филм. Говореше се в традицията на световната конспирация за наличие на заговор срещу православното славянство и война обявена в момента срещу православното славянство, за които най-добри илюстрации бяха дадени с Украинската православна църква и Черногорската православна църква и подклаждането на желанието на Македонската православна църква също да получи своя самостоятелност, насърчавано от Цариградския патриарх. Много силно послание имаше срещу глобализма и имаше 3 православни страни, които бяха практически пряко обвинени за неразбориите в момента. Това бяха България, Украйна и Черна гора. Чудно защо? Да. Сега, повечето от настроенията в България бяха практически насочени към това, което и ти спомена. Практическото игнориране на средновековна България, на средновековната българска държава. Да, и школите също. И на школите тогава, изобщо в развитието на целият този процес. В този смисъл аз мисля, че филма беше изпълнен с много фактологически неточности. Например, обстоятелството, че изобщо кирилицата се е появила в Охрид, при положение, че всъщност в много голяма степен Охрид се смята за център именно на глаголическата писменост през онзи период и това дори кара някои македонски историци да представят това като тяга към сепаратизъм още в оня момент, разбира се. Не много точно беше определен и езика като църковнославянски още през 9-то и 10-то столетие.
представянето на Македония за родина на Кирил и Методий и писмеността. Имаше, разбира се, едно определено заиграване с държавата Македония, Република Северна Македония, за сметка на България. Това, разбира се, беше очевидно и явно е част от идеята на филма. Също там имаше и много неточности, които обикновено се срещат и в България. Като, например, почти цялата иконография, която беше показана на филма с Кирил и Методий, беше с това как те държат кирилската азбука, при положение, че нали, това е азбука, което те не познават, тъй като е създадена след тяхната смърт. В Охрид. Да, също така постоянно се говореше за роден, понятен, разбираем език, народни езици, национални езици, прехвърляйки така терминология, която по-скоро подхожда на по-късни епохи. Пак казвам, много от тези неточности можем да срещнем включително и в български интерпретации. Сега, разбира се, от една страна България беше, разбира се, пренебрегната, но общо взето всеки в известна степен може би могъл да имаше някои моменти във филма, които биха били обидни за така македонската аудитория, като например Охрид беше представен като древная столица България. Веднъж, да, и аз се замислих върху тази фраза. Реших, че българска царство, практически Самуиловото царство беше наречено българско, определено в този филм. Така че най-вероятно и тук македонските националисти не са били много доволни, когато са чули това. И не на последно място, беше направено изричното внушение, че както Русия и Украйна са братски страни, така братски страни са именно Сърбия и Македония, и затова и македонската църква е по-добре всъщност да си бъде с сръбската църква и да се търси по-голямо единение на православните църкви, а не те първа да се отделят, да стават самостоятелни и така нататък. Тоест неща, които искам да кажа, може би са били обидни за много македонци, особено последното, нали, което споменах. Така че, аз намирам така различни пластове в този филм. При всички случаи обаче става въпрос за великоруска имперска идеология към година 2021. При всички случаи става въпрос за опит да се пропагандира едно обединение на православна и на славянска основа под егидата на Русия. При всички случаи става въпрос за една пропаганда, насочена към три държави, които се смятат за проблематични в момента в рамките на православния и славянски свят, а именно Украйна, България и Черна гора. И при всички случаи имаме така неприкрити опити, може... Момент. Имаме... Чакай само секунда, извинявай, прекъсна за момент. Заби за момент на това, че където казваш, че има неприкрити опити за какво? За привличане на Република Северна Македония в името на някаква руска политика в региона. Да. Добре, именно в смисъла на това, което казваш в момента, аз пак за пореден път ще формулирам въпроса така. Ако приемем, че позицията на някои страни от Европа, Великобритания е част от тях, преди доскоро член на Европейския съюз, е, че ако Европейския съюз не е силен на Балканите, тогава трета страна ще е силна и ще заеме тази ниша. България очевидно не успя да се наложи като лидер на Балканите, доколко това е възможно, най-малкото в конкуренция с Сърбия, е отделен въпрос също. И също, ако изключим мащабите на риска, най-вече икономическия от намеса и влияние на Китай в региона,
тогава можем ли този филм, и с това да приключим, ако искаш темата за филма, можем ли да го разгледаме именно като такъв опит на Русия, естествено не на официално ниво, през културно-пропагандните средства, а не политическата пропаганда, да вземе такава роля. Защото ако този филм едновременно е обиден в някакво отношение за македонците и категорично е игнориращ и пренебрегващ за българите, т.е. обиден и за българите от гледна точка на нашата история, не нашата, на историческите факти, признати не само в България, а глобално, тогава можем ли да разглеждаме наистина този филм като част от този риск, ако Европейския съюз не е силен на Балканите, Русия да е този силен фактор? Да, би могло, разбира се. Очевидно е, че поне руското посолство в Скопие е много ангажирано, видимо, в този филм, но то е и нормално. От него е видимо и едно отчуждение, което Русия има към България много отдавна, и един стремеж за игнориране на ролята на България в всички тези събития. Въпреки това обаче аз продължавам да мисля, че основната причина за неразбирателствата между София и Скопие е в действията на София и действията на Скопие. Както се изразява един приятел, всъщност и двете държави са отдавна сготвени по определен начин, за да могат българският национализъм и македонският национализъм вече са просто на автопилот, каквито и чужди бащи да са имали преди това. Така че това, което имаме заложено като мислене чрез образователните системи на двете държави и разказаните истории, като например да речем в един колега Румен Даскалов наскоро завърши една книга за българската, македонската и сръбската медиевистика, и специално по отношение на българската и македонската медиевистика по проблеми като Кирил и Методий, славянска азбука, славянска писменост, средновековни държави, Самуилова държава и така нататък, се оказа, че всъщност няма нито един пункт, по който българския и македонския исторически разказ да се доближават или препокриват. По всеки един от тези пунктове се смята, че те твърдят различни неща. И това означава, че децата в средното училище по всички тези въпроси, тъй като знаем, че учебниците допълнително упростяват историческото съдържание, такова каквото е в академичната литература, значи те знаят съвършенно коренно противоположни и различни неща за каквото и да било. И ако примерно в някаква неформална среда и неформални контакти започнат да си говорят за неща, които вълнуват младите хора, да, най-вероятно конфликт не би имало, но ако започнат да говорят по някакви исторически въпроси, то конфликтът би бил неизбежен. Още повече, че виждаме, че и в една такава институция като Смесената историческа комисия от февруари 2019 година насам не е проведено нито едно ползотворно заседание с някакви що-годе резултати. Добре, ако приемем това, което казваш, аз нямам никакви основания и намерения да го оспорвам и съм напълно съгласен с това, че историята от учебниците за гимназията и прогимназията е много опростена. Сами аз съм се уверявал многократно в това, четейки исторически документи по дадени въпроси, които ме интересуват. Тогава думите на господин Даниел Лорер имат ли съдържание? Защото без тези... Те няма как да бъдат игнорирани, пренебрегнати тези диаметрално противоположни исторически версии, българската и северно-македонската. И изведнъж обаче той се опитва да ги надскочи с някакви пожелания за един плодотворен и ефективен диалог, посредством който историческите, културните, икономическите и други спорни въпроси или взаимоотношения да бъдат подобрени, решени, изчистени и така нататък. Има ли основа? Ако трябва да преведем македонския въпрос за нас, българите, за тях горе-долу знаем за какво става дума,
днес на политически език, как можеш да го обясниш? Значи големият проблем и това, което доведе до челния удар в края на 2020 година, когато България обяви, че не приема преговорната рамка за Република Северна Македония за начало на преговори с Европейския съюз и провеждането на първата междуправителствена конференция. Тогава, през този период, като се започне някъде от пролета и лятото на 2018 година, т.е. около година след подписването на договора, до края на 2020 година, историческите проблеми бяха извадени пред скоби. Така че думите на Лорер ги разбирам като създаването на тези комисии е не толкова да покрият историята или тя да бъде пренебрегната, тъй като и самия премиер господин Кирил Петков казва, че историята няма да ще продължи работа и историческата комисия и ще продължат да се разглеждат и историческите проблеми, и общите личности, и общите събития, и ще бъде преглеждано и учебното съдържание, но някакси историческата комисия да не бъде център на общественото внимание в двете страни и чрез другите комисии тепърва да бъде създадена една нова атмосфера, да бъдат отчетени на първо време някакви положителни резултати, които ще създадат тази нова среда и нова атмосфера, която да даде възможност и историческата комисия да работи по различен начин. А защо не и да се промени изцяло нейната методология и методика на работа? Но имаме ли... Все още ми е трудно да поставя историческите спорове. Ето ти казваш, нали, за онзи филм, който обсъждахме в началото, който определя, нали, Самуил и Македония по това време като българското царство, като т.е. България. Има ли начин наистина тези исторически спорове да бъдат извадени извън политическия разговор, в скоби да бъдат поставени, особено по един чувствителен въпрос, като това ние фашисти ли сме или не сме фашисти? Нали? Дори употребата на фашизъм вместо национал-социализъм предвид съюза ни с нацистска Германия, нека той ще го оставим на така хардкор историците, нали? Като теб да речем, които могат да схванат и да обяснат разликата, но да речем, пропагандния смисъл ние сме, нали, фашисти. Има ли начин този въпрос да бъде решен без компромис от българска страна? Значи, първо искам да започна с това, че големия проблем през 2019 и 2020 година не дойде от това, че България е определена като фашистка държава и че в надписи и табели в Македония се говори за българската фашистка окупация през периода 1941-1944 година. Големият проблем дойде от това, че двете страни на смесената мултидисциплинарна комисия по исторически и образователни въпроси не можеха да се разберат около личността на Гоце Делчев, което е нещо все пак съвършено различно, но се оказа, че това е изключително невралгична тема и аз ще се опитам сега да обясня защо това е друга тема, различна и че разбирането в ония момент се оказа напълно непостижимо. Историческата комисия има две писти, по които работи. Едната е определенето на онези личности, които са общи и трябва да бъдат съвместно или могат да бъдат съвместно отбелязвани от двете държави. В този смисъл тя постигна съгласие за Кирил и Методий, за Климент Охридски, за Наум Охридски, за цар Самуил и за Григор Пърличев на заседанието през февруари 2019 година. Има обаче една втора писта, по която работи комисията, и това са учебниците по история, където по отношение на учебното съдържание тя не можа да отиде по-напред от времето на Самуил и Самуиловата държава, тъй като тези въпроси започнаха да се разглеждат в тяхната същина след приемането на българската рамкова позиция, рамковата позиция на правителството на Борисов от октомври 2019 година и гласуваната на следващия ден декларация на Българското народно събрание. Сега, другият момент, който е много важен, е, че
на един много ранен етап, още през юни 2019 година, по отношение на личностите за общо отбелязване, и двете страни се съгласиха да разглеждат въпроса за Гоце Делчев, който очевидно, може би, трябваше да бъде оставен за по-нататък, но тъй като имаше предстояща годишнина, те се концентрираха върху него. Сега, има едно социологическо проучване, което е правено в нашата съседка и което ми беше предоставено от колежката Катерина Колозова от Института за хуманитарни и социални науки в Скопие. Там се вижда, че примерно личности като Александър Македонски или дори да вземем цар Самуил не са толкова важни. Примерно се движат някакви проценти като важност за македонската идентичност между примерно 8 и 12%. Си спомням, че имаше такива данни. Докато един Гоце Делчев като важност, като държавнотворен мит е поставен на първо место от 75%. Значи тук на един много ранен етап комисията започва да разглежда въпрос с висока обществена чувствителност в югозападната ни съседка, който, като се има предвид с какви подозрения беше гледана още в самото начало работата на тази смесена историческа комисия, създаде и условията за това неразбирателство между двете страни. И сложете, нали, тук всичко това върви и с резервите, които има спрямо България, тъй като въпреки всички уверения, нека да си го кажем направо, в Македония не вярват на българската идея, че никой нямал нищо против нито македонската идентичност, нито македонски език. Мисля, че те се отнасят с огромни подозрения спрямо българската позиция в това отношение. Да, разбирам. Според мен малко обаче не покрихме не точно същността, но един специфичен... Можем да се върнем, няма проблем. Да, това казвам. Един специфичен аспект от моя въпрос. Аз мисля, че ние самите, българите, нямаме отговор на въпроса просто администратори ли сме били на новоприсъединените територии и те са били под пълен контрол на нацистска Германия, или сме реално пряко отговорни за това, че колко бяха там? 9-10 хиляди, да не сбъркам точната бройка. 11 343 общо от окупираните територии, да. От Македония са над 7 хиляди. Така, тази бройка, че не са спасени. Ние винаги казваме напротив, ние спасихме българските евреи, но винаги спора ще остане дали ние сме имали възможност функционална, административна, управленска, военна, каквато и да било, да повлияем на този процес в Македония. Имаме ли отговор ние самите, българите, на този въпрос, преди да настояваме в техните учебници или в тяхната пропаганда, етнотворческа или етноформационна пропаганда, ние да бъдем изтъквани винаги като фашистски окупатори? Слушам те. Да. Моето мнение е, че трябва да се използва март месец тази година, не да решим окончателно и завинаги този въпрос, но някакъв жест може да бъде направен от България, с който да се изрази съжаление за съдбата на евреите от новите земи, както е бил изразът тогава. А защо март месец? Тъй като тогава се навършва годишнината от депортацията през март 1943 година. Okay. Не е кръгла годишнина, кръглата годишнина ще бъде до година, 2023. Но според мен декларацията, която прие Народното събрание от 2013 година с консенсус, политически консенсус, по времето на Борисов и която в много голяма степен беше отговор на антибългарската, откровенно антибългарската политика на Никола Груевски, предизвикателно антибългарската политика на Никола Груевски, защото аз не мисля, че от някакво съжаление към жертвите на Холокоста беше инициативата за изграждането на мемориала в Скопие, просто да се натрият носовете на българите, но каквито и да са били мотивите на Груевски, аз мисля, че България трябва да направи някакъв жест. Първо, като приеме, може би не сега през марта, да речем по случай следващата кръгла годишнина,
някакъв друг документ на българския парламент, който да има така едно по-почтенно отношение към жертвите, изпратени в Треблинка. И на второ място някакъв жест от български официални лица, дори още този март месец аз лично бих заложил, който да изрази съжаление и поемане на някаква отговорност, тъй като вън от всякакво съмнение публикуваните в интернет дори два големи тома с оригинални архивни документи от Румен Аврамов и Надя Данова показват по недвусмислен начин българското участие и като армия, и като полиция, и като администрация, и като български държавни железници в вдигането и закарването им до местата, където се поемат от германските конвои, за да бъдат закарани в Треблинка. Аз мисля, че в този случай можем да вземем примери от други народи, които с огромно закъснение са така поели отговорността и мисля, че България трябва да го направи заради себе си, а не заради македонците дори. Тоест политически почтенно и исторически верно ще бъде България по някакъв начин да поеме да поеме отговорност за това нещо и да изрази, ако не друго, ако не извинение, то поне съжаление. Точно така. Още повече, че този въпрос е и повече въпрос на не толкова дори на взаимоотношенията между България и Република Северна Македония, може би по-скоро отношенията между България и Израел, бих казал, но това... Но аз съм бил свидетел в интерес на истината преди много години на едно събитие в Охрид, официално събитие. Съм бил свидетел как именно от американската еврейска общност този въпрос беше повдигнат и тогава на много високо ниво присъстваха представители на най-малкото на вероизповеданията на това събитие. И си го спомням наистина от американска страна на тяхната, как да го кажа, религиозно еврейската общност в щатите, не помня точно името на организацията, те го повдигнаха този въпрос и примерно доста така под сесията на това събитие съществена част премина в разговори на тази тема. Тоест разбирам какво казваш и съм склонен да съглася с теб. Добре. Средата за това, което доведе до декларацията на парламента от 2013 година, беше едно наслагване първо на новите тенденции в историографската интерпретация, които трябваше да говорят за неща, които бяха забранени по времето на комунистическия режим. Да, това щеше да бъде моя въпрос. Във времето преди 9 септември 1944 година една нормализация на историческата картина за буржуазна капиталистическа България. Нали, така, обаче, това, което казваш, ме провокира да задам въпроса, защо българската левица, така наречена, българската социалистическа партия, горд наследник на БКП, и те са мълчаливи по този въпрос. Според мен това нещо съвпадна с момента, в който определени кръгове, които са свързани с бившата комунистическа държавна сигурност, решиха, че могат да се разправят с синята коалиция, като доведат Симеон Сакскобургготски в България, което направиха. И чисто конюнктурно нямат интерес да повдигат темата. Да, след това дойде тройната коалиция с Сергей Станишев, Симеон Сакскобургготски и Ахмед Доган и в един момент вече за тези антифашистски интерпретации. Да. А пък днешната БСП, водена от Нинова, също няма сякаш интерес да повдига въпроса, защото пък си партнира с десни партии. Не, освен всичко това, нали, наслагването на тези така различни епизоди съвпадна след 2009 година, както го казах и преди малко, с една отявлено антибългарска политика на Никола Груевски, която всъщност и провокира в немалка степен декларацията на парламента с филма Трето полувреме, където, както казваше един наш политолог, в полския филм за Катин има поне един добър руснак, а в Трето полувреме няма нито един добър българин. Да. Там могат да бъдат намерени наистина. Аз съм го гледал този филм. Добре, може и този ход на България, хипотетично говорим, че ако българските политици съберат коража да кажат нещо в тази посока, може ли да бъде този гейм ченджър,
ако наистина споровете за личностите са повече или по-малко решени или в процес на така положително развитие към решаване, може и това да е наистина, как беше сега, брейкпойнт ли, какъв беше тенис термина с последната топка, с която печелиш мача. Може и да изиграе такава роля наистина на промяна, на обръщане на взаимоотношенията. Значи, ако до толкова, доколкото можем да говорим, може би не бях до край прав, когато казах, че това е въпрос на отношенията между България и Израел, тъй като и в днешна Република Северна Македония има еврейска общност, която от време на време нейни представители правят изявления по отношение на тези събития. Може би един такъв министър като Даниел Лорер би бил добър посредник и добър мост за едно притъпяване така на тия спорове, за намирането на някакъв общ път да продължим заедно напред. Айде ще се върнем на тази тема. Всъщност това също би било интересно. Разбира се, това е по-скоро, може би, писателска, въпреки че не бих си позволил да баналността на злото. Извинявай, ако цитирам на тази книга. И в други исторически документи. Правил съм си труда да чета архивите по делото Айхман. Има ги в интернет достъпни, стенографирани заседанията, изявленията на прокурорите, изявленията на самия Айхман и така нататък. Там България, това, което аз прочитам, е едно доста по-снисходително отношение към България и дори бих казал, ако не е оневиняване, то поне липса на ясни обвинения по най-знаковото вероятно дело срещу нацистски престъпник Айхман. Знаем историята, всички я знаем повече или по-малко неговата. В този смисъл няма ли да бъде обаче пресилена една такава позиция на България, при условие, че в самото дело по Айхман, а съдейки по позицията на Израел, сякаш няма чак толкова сериозен укор към България. Греша ли в нещо? Значи, това, което България прави с спасяването на тези 48 000 евреи от старите предели, е нещо, което българската общност в Израел винаги е признавала. Освен това, мисля, че тук, що се отнася до 60-те години, все още роля играе и обстоятелството, че ние се намираме в условията на комунистическия тоталитаризъм. Излизат данни за жертви на сталинските репресии, които надминават всякакви известни до тогава бройки и ужаси за огромни количества избити хора. В същото време комунистическа България в нито едно от тези десетилетия не престана да бъде отблъскваща страна и при това положение всякакви сравнения, които могат да бъдат направени между България от 50-те и 60-те години по отношение на свобода, липса на ограничения и репресии и времето преди това, определено не говорят в полза на този период, когато имаме еднопартийна диктатура. Така че мисля, че тогавашният контекст също е изиграл немалка роля за така едно по-снисходително отношение към управлението в страната преди края на Втората световна война. Това е отговора, който бих могъл. Разбирам те. И сега стигаме към днешното правителство. Първо, може би, претърпя ли някакво развитие позицията на България по отношение на Северна Македония от мандата последния на Борисов, правителството на Борисов с ВМРО, през служебните кабинети и изявленията на самия президент Радев до днешната позиция на поне така частично формулирана от господин Петков, премиера, и министър Лорер. Има ли някакво развитие и в каква посока търпи развитие тази позиция на България, ако има такава? Значи, според мене в българските, а може би и в македонските управляващи среди има две позиции, които непрекъснато се намират в противоборство една с друга. Аз съм абсолютно убеден,
че онези, които взимат решение някъде по върховете или взимаха решение през последните няколко години, участваха в изработването на българската политика, както и сред българската дипломация и българските дипломатически среди. Има такива, които се дразнат от самото съществуване на тази държава, тази нация и този език като самостоятелен език. И от друга страна има и такива, които искат искрено разбирателство, приятелство и добросъседство между България и нейната югозападна съседка. Понеже казах за две български линии, мисля, че и в Скопие има две такива. Едните, които смятат, че е крайно време да се погледне по-критично на самата македонска история и по този начин да се признае и общата история през определени периоди между едната и другата държава, единия и другия народ, както и такива, които смятат, че е възможно да се премине през целия преговорен процес, да се запази историческия разказ какъвто е бил, с всички антибългарски елементи заложени в него, като за това периодически се разчита и на някакъв западен натиск върху България под една или друга форма. И в този смисъл българската позиция практически преживя известни промени още по време на двете служебни правителства, бих казал, тъй като, както казахме, през последните години от 2018 до 2020 година по време на кабинета Борисов и коалицията му с Обединените патриоти, сред които ресора македонска тема беше даден на ВМРО на Каракачанов. Та през целият този период всъщност на първо място беше поставена историята. Тя беше извадена пред скоби и началото на тази промяна може би в момента, в който реши България през ноември 2020 година да обяви, че няма да каже да на преговорната рамка на Република Северна Македония за започване на преговори с Европейския съюз. И тогава излязоха коридор номер 8, пречките, които се правят за българския бизнес, проблемите, които се правят на българи в Македония. Т.е. тогава започна всъщност една промяна на акцентите и опит историческите въпроси да им се търси някаква международно-правна обвързаност. Това нещо продължи по време на двата служебни кабинета и всъщност края на тази политика е това, което в момента го наричат пакет 5+1, който е центъра на взаимоотношенията между София и Скопие на преговорите в момента и който се поставя като условие евентуално за промяна на българската позиция. Паралелно с този пакет 5+1 имаме линията на премиера Кирил Петков. И в момента двете неща върват под някаква форма паралелна, но разликите стават все по-видими. И тези разлики, ако сте гледали с нощната панорама, видяхте, че добре известният Костадин Филипов се опита и той вече поредния, който реши да се скара на премиера от студиото на Панорама. Очевидно е, че има две линии в българската външна политика, които в момента вървят паралелно и струва ми се, че се опитват леко взаимно да се надлъгват една друга, но да видим какво... Обясни моля те в малко повече. Може да говорим за това 5+1. Да, точно това исках да те помоля, защото не съм сигурен, че цялата аудитория от над 300 души в момента, които ни гледат, не всички може би са запознати в детайл. Ами аз може би първо да кажа, че всъщност никой официално не говори за това 5+1. 5+1 ги знаем като изтекла тук и там информация в медиите или имаше едно изказване на Бояр Османи пред Радио Свободна Европа, мисля, че македонската секция на Свободна Европа, и там като че ли бяха споменати и тъй като
това, което е казал Османи, ако по един или друг повод е било потвърдено или казано от някакво българско официално лице, с едно такова засичане може да се каже, че докарваме точките 5+1. Значи първата, това е за краткото и дългото име на държавата. А именно, че краткото име на държавата Северна Македония не означава териториални претенции на Скопие към българската държава. Сега тук ще ви върна назад тази първа точка. Тя дойде след едно изказване на президента Георги Първанов, че Северна Македония можело да означава териториални претенции, тъй като Пиринска Македония е също на север. Но според мен това е едно излишно и несериозно според мен изискване. В смисъл такъв, че един от... Аз мисля, дали не го и казах веднъж в едно твое предаване, че един от чуждите посланници в София ми зададе резонния въпрос. През януари 1992 година България признава Република Македония под нейното конституционно име Република Македония. Тогава. И добре, значи Република Македония не означава териториални претенции към България, я признаваме, но Република Северна Македония означава териториални претенции към България. Тук има някаква сбъркана логика. Сега, вторият въпрос, който се поставя, е отказ на Македония от претенции за наличие на македонско малцинство в България. Който пък въпрос ми се струва, че също е уреден в договора от 1 август 2017 година, където се казва, че няма държавите да се намесват в техните вътрешни работи и не може гражданите на другата държава да бъдат средство за оказване на натиски за интервениране на едната държава в другата. Сега, третата точка е свързана с работата на историческата комисия, където се очаква да има съответно някакви резултати и най-важното те да бъдат, така да се каже, интегрирани в учебници по история, в табели на публични места и така нататък. И следващата точка е премахването на говора на омраза. Сега тук с говора на омраза ми се иска да го коментирам малко повече. Слушам те. Тъй като първо имаше едно изследване, което беше направено от колектив начало с Димитър Вацов, което категорично доказваше, че говора на омраза в Република Северна Македония към България се повишава някъде след есента на 2020 година. Т.е. в момента, в който се заговаря за вето и в момента, в който се налага ветото. Това първо. И второ, не може някакси да искаме да няма говор на омраза, при положение, че ти виждаш отговорни политически фактори и хора в медиите. Ония ден Слави Трифонов в статус във Фейсбук непрекъснато говореше за северномакедонци, северномакедонски, северни македонци, нещо, което той много добре знае в случая, че е обидно и най-важното, според договора от Преспа, държавата е Република Северна Македония, но народът е македонски народ и езика е македонски, културата е македонска, като в смисъл единствената разлика се прави, че това не е елинската култура, е друга, южнославянска култура. И също така вчера или ония ден Петър Волгин е казал, че Украйна и Северна Македония това изобщо не са държави. Такива изказвания. Или най-първото изказване на съпредседателя на българската страна от комисията, където той говореше, че Гоце Делчев се е борил за свободата на географската област Македония. Значи дори и самия Гоце Делчев би се противопоставил на една подобна
формулировка, като имаме предвид, нали, неговата отдаденост на македонската кауза, отделно, нали, случаите, в които самите дейци на организацията наричат Македония отечество. И всъщност аз мисля, че и Ангел Димитров прекрасно го знае това, но не знам защо се опитва да говори именно по този начин. И другото, също така много спорно изискване от наша страна, е това за включването на българите като държавнотворен народ в Конституцията на Република Северна Македония. Казвам спорно, защото... Това е петата точка от 5+1. Ами, значи една съм пропуснал, което в момента ми се губи. Това е всъщност плюс едно. Okay. Плюс едно е това, което говоря в момента. Ясно, да, добре. Това е плюс едно. Има македонски българи, които не искат да се включват в Конституцията. Не искат да се включват в Конституцията, защото не смятат, че между тях и македонците има тези сериозни различия, които съществуват с другите етнически групи, които са изброени в тази Конституция. Нали, роми, албанци, турци, бошняци, сърби и така нататък. Да. В смисъл такъв, че македонците почитат Гоце Делчев и македонските българи почитат Гоце Делчев. Македонците почитат Илинден и македонските българи почитат Илинден. Македонските българи смятат за техен език македонския език. Нищо, че се наричат македонски българи. Сега, как възможно е различните да го наричат и по различен начин, но знам, че също са чувствителни на тази тема. Познавам много хора, които се определят като македонски българи и винаги са били против българската позиция спрямо език. Така че виждаме, че тези точки 5+1 продължават, разбира се, да не бъдат толкова безспорни, както се струват на много хора. Добре, ако поразсъждаваме малко върху част от тези точки, реч на омразата, може би няма да сбъркам, ако кажа, че можем да видим и в България. Бившия предишния външен министър, госпожа Захариева, тя го обявява пред Народното събрание вчера. Освен това, някои изяви на български представители на така наречените националистически партии също биха могли да бъдат определени, ако не директно като реч на омразата, то поне като така не силно провокативни действия или думи от страна на тези политици. Тоест, отново, ако се вгледаме, нали, като сочиш някого с пръст, поне 3 пръста сочат към теб обратно. Ако се вгледаме в нас самите, ние изчистили сме този въпрос. Дори в момента, като чета, нали, коментарите, защото има няколко души от Македония, които ни гледат, доста нелицеприятни неща обменят нашите драги зрители помежду си, българи и македонци. В този смисъл, ние имаме ли какво да пожелаем от себе си в тази посока във връзка с реч на омразата? Значи, първо, това е, може би, един от най-силните аргументи, които се използват от македонски интелектуалци, включително и такива, които казват, нашата история нищо не струва, пълно е с лъжи, но само, вика, не мога да разбера откъде на къде пък точно България ще ни държи сметка, нали, колко ни е лъжлива историята, да не би, вика, в българските учебници всичко, което е казано, да е истина и да не съществува национална митология. И сега в това отношение трябва да кажем, че когато България беше приета за членка на Европейския съюз на 1 януари 2007 година, можем само да припомним, че тогава основното историческо предаване по канала 1 на Българската национална телевизия всяка събота по обяд се водеше от Божидар Димитров. Все още. Вече може би 7 година. И продължи още 3 години, след като бяхме в Европейския съюз, до 2010 година, когато стана министър в правителството на Бойко Борисов. Да. Значи, тоест, можем да кажем, че популярните исторически представи в България, говоря за популярните исторически представи, а те се създават най-вече на базата на учебниците по история, историческите публикации в медиите и такива магазинни телевизионни предавания, каквито тогава имаше няколко. Това беше Божидар Димитров с Памет българска, Сите българи заедно и
и Час по България. Да. Тези три телевизионни предавания оформяха историческите знания на българското общество къмто годината не на започване на преговори за влизане в Европейския съюз, а на влизането, на фактическото влизане в Европейския съюз. И сега не са съвсем безпочвени аргументите, които изтъкват някои македонски колеги, че всъщност получава се така, че една страна, която все още няма просветено европейско историческо знание на масово равнище, нали, което да функционира в България, изведнъж тя да дава преценка за историографията и историческите знания в една съседна държава. Да. Добре, стана няколко пъти дума за договора. Аз съм склонен да правя и чисто количествени сравнения. Нашия договор от 2017, моя грешка, и Македония и Гърция, техния договор. От 2018. От Преспада. Нашият е колко там? 13 на страни, 15 страници да закръгла. Нагоре-надолу плюс една-две страници, около 15 страници, 17 ако не греша. Техният е много по-изчерпателен и много по-съдържателен и така нататък. И в този смисъл не избърза ли България от една страна и от друга страна не сбърка ли, добавяйки тези претенции, обвързвайки ги по-скоро с този двустранен договор, историческите претенции в този двустранен договор между България и Република Северна Македония. Гърците ли се оказаха по-хитри от нас или пък ние сме по-прагматични и успяхме да съберем и да вкараме тези съществени спорове в рамките на 10 на 15 страници? Значи гръцкият договор, върна всяко съмнение, Преспанският договор е по-добре изработен. Освен това, при него има този момент, че всъщност всяка от държавите отстъпва по нещо, за да може в същото време да спечели по нещо. Така че може да се каже, че гръцко-македонския спор в Преспанския договор поне на първо време добива едно, така да се каже, win-win решение. От една страна македонската страна, бъдещата Република Северна Македония, се отказва от претенциите към античното македонско наследство, а от друга страна гръцката страна приема за легитимно употребата на думата Македония и на прилагателното македонски от държавата, която се намира на север от Гърция, с идеята, че те обозначават нещо, което е различно от античното македонско, а именно южнославянски народ и език от семейството на южните славянски езици. Може би в някакъв такъв смисъл, но за това все още не виждам създадени условия, може да бъде решен, но при добро желание и от двете страни, и историческия спор. Той не е чак толкова нерешим. В смисъл такъв, че когато българската страна нарича възрожденците българи, тя ги нарича българи, защото в ония контекст те са се сами идентифицирали и определяли като българи и езика като български, но от друга страна говорите, които са употребявали и включително и на които са писали, са залегнали в основата на това, което днес е стандартен македонски книжовен език в бъдеще. Когато българската страна нарича революционерите българи, има предвид, че те са се определяли като българи и са използвали понятието българи в контекста на края на 19 началото на 20 век. Използвали са българския книжовен език в своята дейност, а в същото време македонската страна ги нарича македонци, защото са се борили за автономна Македония, а тази идея за автономия на Македония
може да бъде доразвита в бъдеще и да стане основа, както и става, за бъдещата идея за независима македонска държава и за независима Македония. Опитах се да начертая едно такова win-win решение за София и за Скопие. Добре, но ще се справи ли България в тази задача? В смисъл такъв, доколкото на мен така ми се струва, че българската външна политика, българската дипломация не успява да формулира и да аргументира добре разбираеми за Европейския съюз изисквания към Скопие. Има ли изход България от тази ситуация? България не може да формулира разбираеми искания, тъй като по принцип историческите спорове никога не са били част от преговорни рамки за влизане в Европейския съюз. Освен това, България не може да обясни българските позиции, тъй като както българската дипломация, така и нашите колеги историци, които са в смесената комисия, се оказаха не на висотата на задачата, която имат. Вие не може да изработите стойностна външна политика, когато външната ви министърка няма интелектуалния капацитет за поста, на който е поставена. Аз ще ви дам само един пример. Когато през февруари македонската страна се съгласи да има формулировка, февруари 2019, да има формулировка за общо честване на Самуил, тъй като Самуиловата държава е продължение на българската царска традиция на територията на по-сетнешна Македония. Тогава, когато стигна до микрофона и трябваше да обяви какво се е постигнало, външната министърка Екатерина Захариева заяви: Македония за пръв път от десетилетия призна средновековната българска държава, което е нещо доста по-различно, нали, от това, за което става дума. Или пък самия Тито, вместо да умира през май, го караше да умира през ноември. Отиде на международен форум, сравни Тито с Хитлер. Значи почти всички специалисти по бивша Югославия, заради войните в Югославия, заради Слободан Милошевич и неговия великосръбски национализъм, в никакъв случай за тях Тито не е най-голямото зло. Тоест те знаят много добре, особено за първите големи комунистически репресии в Югославия в първия период, още края на 40-те, през 50-те години също, но в никакъв случай за тях Тито не е Хитлер. И когато една външна министърка го казва, те започват да гледат с подозрение и на всичко друго, което им казва. Да. Ако след едно такова изявление тя каже неща, които тях не ги вълнуват, не са се интересували, ами ние спорим и за Гоце Делчев, защото той е говорил, че е българин. Те тук що го сравни Тито с Хитлер, аз за това не го вярвам, защото трябва да и вярвам и на останалите неща, които твърди и така нататък. Тоест, след това отказа на българската част от комисията да приеме настояванията за македонската за използването на постиженията на ЮНЕСКО по отношение на учебниците по история. Значи, вместо да се съгласат с една такава позиция, например, в решаването на историческите спорове между Италия и Югославия, има легитимна тема – убитите по времето на комунистическа Югославия италианци. Нали? Тоест, вместо да се преведат това, което ние говорим за... Сега се сещам за пропуснатата пета точка. Реабилитация на репресираните българи в комунистическа Югославия. Докарахме ги 5+1. Значи това беше другата. И вместо просто да се говори, ние имаме в нашите книги, тук сме написали, че има репресирани българи, вместо да се прекара през международната практика, това, което ти говорих за изискванията на ЮНЕСКО за разрешаване на историческите спорове, да се прозоват на прецедента с избитите италианци в Югославия. Те започнаха да вадят някакви фантасмагорични цифри за репресирани българи след края на Втората световна война, за които никой не може да повярва. Включително за тия 23 000 удавени в Охридското езеро.
То цялото население на Охрид толкова. Ако е имало такъв геноцид, то това нямаше как да бъде забравено под никаква форма. Или сега, както се говори за македонската кървава Коледа. Значи, българите в Македония, македонските българи са убити не на македонската кървава Коледа, а в средата на януари. И те са десетки, може да са и над 100, но в никакъв случай не са цифрата, която се посочва от българска страна. А що се отнася до македонската кървава Коледа, всъщност са македонски националисти, които не искат да е фронт, защото това не е войната на Македония, да се бие на север срещу германците и в името на другите републики, а тръгват от идеята на македонския национализъм за обединена Македония и искат да тръгнат към Солун, да освобождават Егейска Македония. Ето тия неща просто показват липсата на добри професионални качества, както у дипломатите, така и у историците. Много импровизации, много национализъм, много предразсъдъци, много инерция от миналото и абсолютна невъзможност да се поставиш пред другата гледна точка, което е абсолютно задължително в международните отношения. Добре, има няколко 4 или 5 въпроса интересни, които маркирах докато те слушах. Да започнем с уважаемия ни зрител от Македония. Той пита: Асен Генов, дали професор Дечев е против включване на странски историчари в комисията за история? Странски е чужди. Не, ако някой се затрудни какво точно е това. Аз в едно интервю казах още през май месец тая година, че съм против, тъй като смятам, че има, макар и малко, и македонски, и български историци, които биха могли спокойно да свършат тази работа. И смятам, че за едни общи принципи около един общ исторически разказ, както за общата ни история, така и за времето, когато не е обща, могат да бъдат уточнени в рамките на около 10 на срещи, които да се проведат в рамките на 2 години. Другото остават просто детайли, ако ние се разберем за тези общи принципи. Но един приятел, който е също университетски човек, но не в сферата на историята, веднъж ме попита защо българските членове на комисията не искат да се включват чужди историци, а македонските настояват. И аз отговорих последния начин, тъй като включването на чужди историци задължително би довело поне до няколко неща. Първо, до поставянето на идеята за национален исторически разказ под съмнение, както и идеята за заковани веднъж завинаги вечно съществували национални идентичности. Това ще бъде едновременно удар и върху българския, и върху македонския исторически разказ, но в случая по-важното за македонците е, че той ще струши гръбнака на целия български исторически разказ, една подобна философия. Тъй като самонадеяността от българска страна е много по-голяма. Първо, защото наистина македонската идентичност се формира доста по-късно, отколкото българската. И второ, защото през един немалък етап и важен етап от историята, някъде между средата на 19 век и края на Първата световна война, наистина елита на Македония преминава през един етап на двойна идентичност. Българска и македонска едновременно. Добре. Втория въпрос е от господин Муса, Юлвер Муса. Той пита: добър вечер, господин Генов. Според доцент Дечев, ролята на Илинденското въстание може ли да доближи двете страни, въпреки че тогава България не подкрепи въстаниците, както гърците бяха подкрепили Критското въстание?
Ами да, България не подкрепя Илинденското въстание и може би това е така и една от многото стъпки, които водят до създаването по-късно на македонската идентичност и идеята за македонски политически сепаратизъм. От друга страна обаче наистина не може подготовката и случването на Илинденското въстание да бъде разгледано без неговата подготовка, в която участват и много българи от България, заедно с македонците, чието елит все още се изживява с българска или българо-македонска идентичност. От друга страна обаче, точно както то наистина е част от общата история, много български националисти пропускат, че наистина да, по време на въстанието, включително и така лозунгите, са изписани с българска кирилица, на български език, с българска граматика, но през цялото време се говори за Македония и за македонците. Тоест, самата автономистка идея можем да кажем, че създава не случайно фундамента на някаква бъдеща в перспектива македонска държавност. И не случайно и втория Илинден, част така от партизанския пиар, е организиран на 2 август 1944 година, за да подчертая връзката с първия. Така че в този смисъл, да, аз мисля, че Илинденското въстание може да обединява. Да, разбирам. Не на последно място и поради обстоятелството, че в кралска Югославия отбелязването на Илинден е било забранено 1941 година, когато българската власт влиза в Македония, то се отбелязва, но разбира се в една така великобългарска интерпретативна рамка, докато през това време върви едно паралелно в опозиция отбелязване, което е, аз не би го нарека антибългарско, но то е антивеликобългарско. Да. Трябва да правим разлика между двете понятия. Добре, и предпоследния въпрос. Последният ти вече го коментира, но така или иначе да сме коректни към хората, които ни гледат. Над 300, близо 330 души, поне в момента при мен брояче показва толкова. От YouTube въпросът е, докато сме на вълната на въпроси към госта, защо според него в Скопие представят цар Самуил като македонски? Имат ли исторически основания? Защо цар Самуил е български, а не македонски цар? Това е въпросът от YouTube. Да, в македонските учебници все още цар Самуил... Дори руския филм им го каза, нали? Българското царство. Да. Това е защото един от членовете на нашата комисия, Момчил Методиев, който е добър историк, който аз много уважавам, той беше извадил някъде около 28 книги. Книги на английски език. Да. Или 26, или 28, които беше представил на македонската страна от комисията, където без едно към едно да се възпроизвежда българската гледна точка, се говори за Самуил като за цар на България и за държавата му като продължение на българската царска традиция, т.е. на царската традиция на Борис, на Симеон и на Петър. И в този смисъл веднага ще кажа, да, Самуиловата държава е продължение на българската царска традиция. Тя може да стои в македонските учебници, доколкото е била на територията на днешна Македония. Точно както имаме за Одриското царство, без да смятаме, че сме директни потомци на одрисите, но в българските учебници има за Одриското царство. Така че и в македонските може да има за Самуиловото царство. Но то трябва да бъде представено по коректен начин.
Има една бележка от, подозирам, евродепутата господин Ковачев, Андрей Ковачев, който беше мой събеседник преди няколко дена, или другия вариант е да е съвпадение на името, но ми се иска, за да сме коректни към него, ако е той, да му... Има и мисля Андрей Ковачев от Зелените. Не е този. Този Андрей аз го познавам и той ще се обърне към мен. В смисъл, и двамата ги познавам лично, но този Ендрю от Зелените, той ще се обърне по друг начин, формулирайки въпроса. Господин Ковачев, който подозирам, че евродепутата, няма снимка за да го разпознае, пише: към 1944 година смята госта, че е имало македонски националисти и убитите войници не са били български. Много тъжно. Това ли каза или не смете, нашия зрител не те е разбрал правилно? Когато коментираше въпроса за убийствата на българи. Да, съвсем правилно ме е разбрал, и аз мисля, че ние трябва просто, може би той да каже кой изпрати този обяснителен меморандум, ако това е господин Андрей Ковачев, кой изпрати обяснителния меморандум в държавите членки на Европейския съюз от края на 2020 година. Дай малко повече контекст. Аз не съм съвсем наясно за какво. Да. Защо от тогава тези цифри на репресирани българи след края на Втората световна война не бяха потвърдени в нито един следващ български документ? Тоест има разминаване в самата официална българска позиция. Първо се твърдат едни и до числа. сега продължаваме да твърдим неща, които просто само можем да се срамуваме. Защото наистина има репресирани българи след края на Втората световна война. Има и репресирани македонци, които не смятат, че има някаква, кой знае каква разлика между македонци и българи. Има наистина хора, които са били по лагери и по затвори. Но когато се изпращат абсолютно фантасмагорични цифри, българската позиция абсолютно безсмислено и ненужно олеква. Да. Разбирам, не е Андрей Ковачев от Зелените, самия господин Ковачев го пише, не е от Зелените. Подозирам, че госта, който беше мой събеседник преди няколко дена. Добре, аз тук не мога да, дори през въпрос не мога да взема страна, тъй като е една идея по-професионализиран спора. Ще ми бъде интересно реално или задочно да продължим този разговор между вас двамата. Може би ще помисля за един общ формат. Дори това в България би помогнало за сближаване на сякаш на двете крайни позиции, нека го кажем така, въпреки че твоята трудно бих определил като крайна, но полярни позиции, да го кажем най-разговорно. Имаше един въпрос от Снежана, нейното да. За какво се споразумели двете страни по отношение на личността на Григор Пърличев? Моля, ако е възможно, задайте този въпрос. Ето госпожа Ангелова, задавам го този въпрос. Какво сме се споразумяли с македонците по отношение на Григор Пърличев, ако изобщо има споразумение? Освен, че има споразумение да бъде съвместно отбелязван, заедно с другите личности, нищо друго не мога да кажа. Защото това, което знам за формулировки, го знам на базата на интервюта на членове на комисията. Да. Никога, нито в България, нито в Македония, т.е. нито в София, нито в Скопие, крайните формулировки не бяха публично обявени. Разбирам те. От двете правителства. Да приключим с този въпрос. Мисля, че няма други, поне аз не виждам други въпроси формулирани. Въпросът е от Иво, който ни гледа в YouTube и той пита, говорихме за това, но да уважим въпроса. Смята ли доцент Дечев, че договорът за добросъседство трябва да бъде част от рамката за преговори? Мисля, че това ще бъде един добър финал на нашия разговор. Договорът за добросъседство, доколкото разбирам, самите страни членки на Европейския съюз не искат двустранни спорове да стават част от преговорната рамка. И това е много интересно, защото ако си спомнете, на времето точно Чехия и Словакия бяха двете държави, които се противопоставиха българските искания да влизат в преговорната рамка. И аз искам да ви обърна внимание на това, че Чехия и Словакия в нито един момент не казаха Македония е права, България не е права. Те казаха просто, че двете страни трябва да се разберат помежду си в двустранни разговори, да изчистят нерешените исторически въпроси между тях. Така. Сложно е да видим дали ще успее българска дипломация да намери начин да вкара историческите спорове двустранните в преговорната рамка, защото, доколкото разбирам, това ще бъде част от непреклонните условия от наша страна.
Тоест, Не ме вълнува в утрешните сутрешни блокове, кои точно от кои отдели на държавна сигурност ще се скарат на Кирил Петков за нещо свързано с българо-македонските отношения. За съжаление няма да видим качествен дебат между теб и господин Ковачев в някои от сутрешните блокове. Сигурен съм, че има неща, по които бихте се съгласили, освен че ще спорите по тях. Уви, тази възможност е единствено или за мое щастие може да се случи нещо подобно в контракоментар, а не в мейнстрим медиите. Много ти благодаря, наистина ми беше изключително интересно да чуя и твоята гледна точка по въпроса. Лека вечер ти пожелавам, още веднъж успешна нова година и да се надяваме, че поне в това отношение темите, които коментирахме сега или темата, която коментирахме сега, 22 година ще бъде една идея по-положителна, да го кажем така, с по-позитивно развитие. Благодаря. Има някакво разчупване, само да съобща на зрителите, които още ни гледат. Във вторник ще участвам в референдум, ще бъда един от 5-те гости на тема за българо-македонските отношения. Предполагам и за резултатите от консултативния съвет за национална сигурност. Тайна ли е кои ще са другите или по-добре да смисъл като си гост, нали, да не коментираш? Не е тайна. Мисля, че и някъде са анонсирани. Ангел Димитров, съпредседателя на българската страна от комисията, професор Трендафил Митев, Любомир Кючуков и, ако не се лъжа, беше депутат от НДСВ на времето. В момента просто ми изчезна. Станимир Илчев. Жалко, че нямаш... Аз не знам защо българските медии не търсят и македонски, изключая няколко лица, които ги познаваме, независимо от това дали приемаме или отхвърляме тяхната позиция. Аз бих с удоволствие слушал и македонски политици да говорят по този въпрос в български медии. Това за мен е част от този културен обмен, за който господин Лорер намеква в своя коментар. Да приключим. Наистина беше изключително интересно. И може би в медиите да се дава повече трибуна на македонски българи, а не само на тези 10-12 човека, които от няколко месеца ги гледаме по всички медии, т.е. хората на Каракачанов в Македония. Имаше такъв въпрос за срещата на президента с представители на българско дружество, организация, общност. Хората на Каракачанов в Македония. Окей, ти отговори на този въпрос. Благодаря ти. Доцент Стефан Дечев, историк по темата промяна. Има ли промяна в отношенията между България и Република Северна Македония? Лека вечер ти пожелавам. Успешна година, бъди здрав и до скоро. Благодаря ти. Благодаря. Приятели, това беше днешния епизод на Контракоментар. Наистина, надявам се и на вас да ви беше толкова интересно да чуете тази позиция. Аз бих я определил като една доста по-умерена, исторически балансирана позиция, извън тежко емоционално натоварения политически разговор по този въпрос. Ако по някакъв начин разговорът е помогнал на някои да си изяснат повече или по-малко позицията както на България, така и настроенията и ситуацията в Северна Македония, ще се радвам. За мен това ще бъде малък успех. Утре мой събеседник ще бъде Сергей Петров, един млад, десен, консервативно мислещ политолог, политик също така, с когото ще си говорим за Казахстан. Не само утре, в понеделник също ще продължим темата, но в малко по-широкия контекст за постсъветското пространство, т.е. това е една идея как да прекарате интелектуално неделната вечер и почивката в вечерта след работния ден в понеделник, а именно с канала на Контракоментар. Междувременно, разбира се, ако искате, може да споделите това видео, за да стигне разговора ми с историка Стефан Дечев до по-широка аудитория. Може да се абонирате за канала на Контракоментар и, разбира се, ако искате, може да подкрепите Контракоментар по един от начините, които съм изброил в описанието към това видео. Приключваме за днес. Благодаря ви за интереса. Бъдете живи и здрави. Стискайте палци на Джокович да спечели Australia Open, независимо от антипатиите към него, предвид ситуацията с неговата ваксина, липса на сертификат или каквото и да е там. Сега във Франция терминът е вакцинационен пропуск. Вижте докъде достигат нещата. Аз лично смятам, че спортните емоции трябва да са далеч от политико-медицинските емоции, защото спорта е нещо, което по-скоро има функцията за зрителите, а не за участниците, да доставя някакво удоволствие от гледането му, освен чисто фенските спорове за и против този или онзи отбор, сини, червени, жълти, черни, бянконери, росонери и проче футболни окраски, отцветки да го кажем на български. Отклоних се малко, благодаря ви, споделете, сложете по един лайк, ако разговор ви е харесал.
Абонирайте се за канала на Контракоментар, подкрепете Контракоментар, ако искате по един от начините, изброени в описанието към видеото, и елате утре вечер. Още веднъж, благодаря, лека вечер и късмет!